кодекс, правите каквото ви е удобно и каквото ви заповядат от банки. Само че хората вече не се връзват на тези приказки. Като сте такива спестовници на бюджета, пак питам, защо наемате машините, а не ги закупихте след като има решение на парламента? И с съответната градация. 3000, 6000, 12000. Нали спестявате от бюджета? Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми господин Ченчев. Реплики?